Агресивното поведение е част от живота. Агресията се среща често в социалното общуване и взаимоотношения. Най-често се определя като поведение, което нанася вреда или наранява другите. Тя е преднамерено поведение, което може или наистина причинява щета на друг човек. Понятието агресивност е социално качество на личността и означава нападателност с използването на сила с цел да се нанесат определени вреди. Думата е с латински произход и означава нападам, пристъпвам или прокарвам със сила своята гледна точка, атакуване на другия. Агресивните действия са поведения, които са насочени към причиняването на физическа или психична болка. Агресията е израз на голям енергиен заряд в човешката душевност. Враждебната агресия са всички действия, проистичащи от чувство за гняв. Инструменталната агресия служи за постигане на цели, различни от причиняването на болка. Учените не са постигнали съгласие по въпроса дали агресията е вродена или заучена. Фройд предполага, че хората притежават вътрешни инстинкти към живота ерос и към смъртта и агресията танатос. Обществото подпомага хората да освободят тези инстинкти по конструктивен начин. Повечето доказателства дали агресията е инстинктивна се основават на изследвания на животни. Изследователите заключават, че широката разпространеност на агресията е свързана с това, че тя има стойност за оцеляването. Почти всички организми притежават начини да потискат агресията. Амигдалата е област на мозъка, свързана с агресивното поведение. Когато амигдалата е директно стимулирана, зависи от ситуативни фактори дали организма ще реагира агресивно или не. Мъжкият полов хормон тестостерон също е свързан с агресия. При широк диапазон от изследвания с различни методи и при различни култури доказват, че мъжете са по-агресивни от жените. Алкохолът освобождава потиснатите реакции и подпомага агресията, когато хората са провокирани. Според Греем, алкохолът не е достатъчен, за да може спонтанно да събуди агресията в хората. За активирането на това поведение е необходима и враждебна атмосфера и провокатор. Болката и дискомфортът са главни предшественици на агресията. Ако индивид изпитва болка и не може да избяга от нея, той почти винаги атакува. Изследванията при животни и при хора показват, че болката ще увеличи вероятността един организъм да се държи агресивно. Други форми на телесен дискомфорт, като топлина, замърсяване на въздуха, влажност на въздуха и други, могат да действат за понижаване прага на агресивното поведение. Фрустрацията се случва, когато човек среща препятствия по пътя към очаквани цели или възнаграждение. Теорията фрустрация и агресия твърди, че фрустрацията ще увеличи вероятността за появата на агресивен отговор. Дембо, Баркър и Левин фрустрират група деца, като им забраняват достъп до стая с много играчки за дълъг период. Когато най-накрая децата стигат до играчките, те започват да играят с тях много по-деструктивно в сравнение с контролната група. Колкото по-близо сме до целта, толкова по-голяма е фрустрацията. Фрустрацията не винаги поражда агресия, по-скоро предизвиква гняв и досада. Някои елементи на ситуацията могат да повлияят върху готовността за агресивно отреагиране, като например ръста и близостта на фрустратора. Ако фрустрацията е разбираема, легитимна и неумишлена, тенденцията към агресивност ще бъде редуцирана. Фрустрацията се различава от депривацията, която е липса на ресурси. Фрустрацията се случва, когато човек очаква да постигне някакъв резултат и не успява. Следователно, това, което причинява агресия, не е депривацията, а перцепцията, че имаш по-малко, отколкото заслужаваш, по-малко от това, което си очаквал, или по-малко от това, което имат хората със същия социален статус. Хората обикновено чувстват нужда да реагират агресивно, след като са били провокирани чрез агресивно поведение от друг човек. Това може да не се случи, ако провокацията е била неумишлена или има смекчаващи вината обстоятелства. Наличието на агресивни стимули, които са асоциирани с агресивни отговори, например оръжие, ще увеличат вероятността от агресия. Корелативните изследвания подкрепят идеята, че оръжията насърчават агресивното поведение. Главната причина за агресията е социалното учене. Децата се научават да решават конфликтите агресивно, чрез наблюдаването на възрастните и връстниците си, особено когато виждат, че агресията е награждавана, както е при много спортове.
Висок процент от физически насилващите децата си родители са били насилвани от своите родители, когато са били деца. Теорията за социалното учене на Бандура подкрепя идеята, че агресията е по-скоро заучена, отколкото вродена. Според тази теория, ние учим различни социални поведения, като наблюдаваме поведението на околните и като го имитираме. В подкрепа на тази теория е прочутият експеримент с куклата Бобо, който показва, че децата имитират нови агресивни поведения, моделирани от възрастните. Изследвания показват, че колкото повече насилие хората са гледали по телевизията като деца, толкова повече насилие те ще проявят по-късно като юноши и възрастни. Възприемането на насилие по телевизията има по-силно въздействие върху тези деца, които са били предразположени към насилие. Гледането на един епизод с насилие по телевизията може да не увеличи агресивността на тези деца, които първоначално не са били склонни към насилие. При децата жестокото наказание създава модел на агресия и не създава вътрешни бариери при нарушаване на санкциите, когато те не са наблюдавани. Заплахата от меко наказание, приложено непосредствено и без отлагане, редуцира агресията. При възрастните доказателствата от изследванията са смесени. Лабораторните експерименти показват, че при идеални условия, когато наказанието е незабавно и несъмнено, това редуцира агресията. Но в реалния живот наказанието се случва при всякакви обстоятелства, но не и при идеални условия. Обичайното вярване, че човек ще гръмне от напрежение и че гневът трябва да бъде освобождаван, е свръхопростен прочит на идеята за катарзис в фройдистката психоанализа. Катарзис е процесът на освобождаване на негативни емоции. Този термин се използва за определяне на терапевтичния ефект от изразяването на емоции, както и психологични терапии, които използват емоционално освобождаване в моменти на блокиране. Думата катарзис проистича от катари, което означава чист. Аристотел използва този термин в своите произведения, за да се позове на духовно пречистване. В края на 19 век психоаналитиците Зигмунд Фройд и Йозеф Броер приемат този термин, за да се отнесе към вид психотерапия, която се основава на освобождаване на емоции, пречистване на ума от дълбоко вкоренени и вредни мисли и чувства. Катарзисът е метод, който първоначално е съчетан с хипноза и се състои в подлагане на пациента в състояние, в което той си припомня травматични сцени. Ако психоаналитичната теория на Фройд и методът на катарзиса, който той използва за решаване на психологически проблеми, са ни научили на каквото и да било, то е, че изразяването на емоциите играе основна роля в психологическото благосъстояние на хората. Всъщност, в обществото, в което живеем, неконтролираното изразяване на емоции често не се вижда добре, тъй като те също играят комуникативна роля. Хората обикновено се учат, че не е добре да плачат публично пред други хора и те да ги виждат емоционално зле. Много пъти се опитват да дадат образ и сила на благополучие пред другите, без да показват своите слабости. При нас хората, агресията и предизвикания от нея гняв е знак, че трябва да защитим нашата психична територия. Но ние много често го потискаме. От малки ни учат да бъдем добри. И тъй като в природата нищо не се губи, получаваме ефекта на тенджера под налягане без предпазен клапан. Тя избухва. И тогава деструктивната енергия може да се насочи в две направления – навън или навътре. И това става без да го осъзнаваме. Извън наш контрол е. Пример за насочена агресия навън е, когато си го изкарваме на други невинни хора. Обикновено това са нашите близки. Ако е насочена навътре, агресията може да доведе до депресия, когато насочваме агресията срещу себе си. Психосоматични заболявания, като високо кръвно, язва, кожни заболявания и други. Наднормено тегло. Ние трупаме гнева върху себе си. Тази емоция е жизнено необходима, но проявена по-различно. Нарича се асертивност. Тя ни помага да преследваме целите си, да поставяме границите си, казвайки твърдо не, и да отстояваме интересите си.
Емоцията е същата като при гнева, но в тези случаи ние контролираме нейната интензивност и направление, докато при гнева емоцията контролира нас. Хора, които са научени винаги да бъдат добри, не само не проявяват гняв, но и трудно отказват и защитават интересите си. Изразяването на гнева ненасилствено е един асертивен отговор, който избягва опасността от демонстрация на насилие или от потискане на чувствата. Моделиране на неагресивно поведение. Децата, изложени на влияние на модели, които се държат неагресивно, когато са били провокирани, показват много по-ниска честота на агресията, отколкото децата, които не са наблюдавали такива модели на поведение. Вербално агресивните индивиди се считат за дивите зверове в социума. Вербалното насилие често може да премине в физическо, което го прави особено притеснително. Проучване установява, че сред брачните двойки, в които се наблюдава вербално насилие между партньорите, в 80% от случаите се стига до физическо такова. Във всеки случай, ако се налага да се сблъскате с вербална агресия под някаква форма, във вашия дом, в офиса или дори някъде на публично място, то това е нещо, за което трябва да се погрижите. Обучение в комуникативни умения и умения за решаване на проблеми. Редуциране на насилието, като хората бъдат научени как да обсъждат гнева и критиката конструктивно, как да се договарят и да правят компромиси. Развитие на емпатия към другите, включително към жертвите на насилие. Всеки път, когато някой проявява агресия наоколо, тялото ни реагира, влизайки в отбранителен режим. Това не е съвсем здравословно и има ситуации, в които сблъсъкът е неизбежен. Ето защо е добре да знаем стратегии за справяне с проблема. Опитайте се да не реагирате по същия начин. Когато усрещният вече е ядосан, не е особено мъдро да реагирате на това с гняв. По този начин просто ще останете заклещени в ситуация, в която вече ще е трудно да се излезе. Опитайте се да не го приемате лично. Когато някой е ядосан, той няма представа какво точно изрича. Много по-добре за вас е, ако се опитате да мислите трезво. Отсрещният вече е под пара. Бъдете съзнателни и отговаряйте внимателно. Реагирайте с чувство за хумор. Опитайте се да направите ситуацията по-малко стресираща. Усмивката на лицето ви и доброто отношение могат да помогнат. Съществуват всевъзможни варианти за консултация. Никога не се отказвайте в опита си да промените живота на някого към по-добро, особено ако става дума за ваш близък. Това видео е изработено от екипа на Бургаския свободен университет по проект "Обърната класна стая" по програма Еразъм Плюс, ключова дейност 2.